Ето го и началото на срещата. Нека да си пожелаем интригуващ сблъсък и добро начало. Риан Даскалов към Педриньо. Той е дублиран от Мики Орачев. Педриньо обаче решава да играе сам. Влиза към центъра на терена. Подаване към Талис, който може да стреля падане в наказателното поле и това ще бъде туспа. Засилва се Педриньо. След това спряно. Ето, че пропуска. Матвей Игонен със страхотна намеса отразява. Ева, Педриньо сега с топката успява да се справи с Николай Николаев. След това бе фаулиран от Мартин Михайлов. Човек по-малко струва. Мисля, че няма съмнение около решението на Кристиян Колев. Педриньо се измъкна първо от Николай Николаев, а след това и от Мартин Михайлов, който може би за момент изглежда така сякаш ще овладее топката, но в крайна сметка това не се случи. Сега добра възможност за Хевър. Октай Хамдиев, дали ще успее да стреля? Прави го Хамдиев, само че Даниел Наумов се намесва. Ето го първия удар по посока на вратата на домакините. От нея и може би Любослав Пенев ще бъде недоволен от това, тъй като знае, че в днешната среща вече с човек по-малко Хевър няма да получава много шансове като този. Ще се опитат играчите на Атанас Рибарски със сигурност в началните минути още на второто полувреме да попритиснат съперника и да стигнат до едно попадение, което да донесе повече спокойствие, защото с изминаването на минутите на втората част нещата могат да стават много по-опасни, само че Педриньо се реваншира изцяло за своя пропуск от бялата точка, откривайки резултата в 47-та минута. Около 70 секунди бяха нужни на играчите на Атанас Рибарски да започнат. Четири попадения в последните 5 двубоя за Педриньо във всички турнири. А именно за този ранен гол говорихме, защото много по-лесно да стигаш до добри положения. Георги Русев сега може да създаде такова за домакините. Влиза към наказателното поле. Изстрел от страна на Талис, който обаче минава над вратата. В началото на първата част. Сега отнета топка шанс за Георги Вълчев. Продължава той да владее. Комбинира наляво. Ще видим ли изстрел? Ето го и него. Удар, който минава покрай вратата. Отново с доза късмет Бастунов е с топката. Какво ще измисли Бастунов? Подава към Кабов. Той вероятно ще стреля. Прави го Кабов и това е гол! Хевър изравнява резултата в 80-та минута на двубоя. Атанас Кабов, който играеража на домакините. Можеше ли той да се намеси по по-добър начин в ситуацията? Всички играчи на Хевър в дефанзивна позиция зад линията на топката. Шанс сега за Чочев, който стреля. Ударът му обаче е отразен. Продължава опасността. Тук е ли то фаулира съперник. Така че край на напрежението пред вратата на Хевър. Още веднъж ситуацията. Първоначално не успя Чочев да овладее. След това сякаш Кьартансон също не сполучи със своите действия. Зрителна топка към половината на домакините. Николас Пенев няма как да играе с нея. А в този момент чуваме и последния съдийски сигнал на Кристиян Колев.